Окей. Да. Това мисля, че е шестото ми видео, въпреки че не съм сигурна. И продължавам на темата с вяра и доверието в Бог и така нататък. Днеска темата ми е страх от Бог. И това всъщност е доста подобно на последната ми тема, което ще се разбере как по-нататък. Исках да е страх от Бог, стрес и самообвинение. Аз лично и мисля, че в семейството ми, не знам дали нещо наследствено, но имах огромен проблем с стреса. И в днешно време доста хора го имат, нали? Но разбрах, че проблема ми не е просто с стреса. Проблема ми е с вина. Непрекъснато винаги имах вина и самообвинения. И даже може би съм имала самоубийствен дух доста по началото на моята вяра. Естествено сега съм освободена от това, но да кажем, че мисля, че имам опит с тези неща и мисля, че се чувствам по-уверена да говоря. Затова и доста бих искала да говоря за това и за това го правя. Също така в семейството ми имам, тоест, не в семейството ми, но съм виждала хора, не само семейството, доброволството ми също. Хора, които имат проблеми с самоубийствени мисли. И не знам, в Библията един много ясен случай, свързан с това, е Юда, който предаде Исус. Аз мисля, че вече намекнах, че мисля, че самоубийството е доста свързано с вината. Но защо го мисля е заради този случай. Юда се чувстваше непоносимо виновен за това, че предаде Исус. И за това искаше да се самоубие. И не просто защото се чувстваше свръхвиновен. Според мен е безизходицата също така. Исус вече умрял, това е края. Ако имаше наистина вяра, то тогава щеше да погледне: добре, аз направих това, обаче със сигурност Исус е по-силен от това. Със сигурност Исус е по-силен от моите грешки. Със сигурност има път напред. Но, понеже той нямаше вяра. И защо казвам, че нямаше вяра? Пише се, че Исус каза на Петър: аз се молех твоята вяра да не отпадне. Затова Петър пише ли се да се опитвал да се самоубива? Не, той продължи напред. Юда обаче не продължи напред. Дали вярвам, че отишъл в рая или в ада, това е друг въпрос. Аз лично мисля, че със сигурност отишъл в рая, но може би съм прекалено позитивна. Не знам как може да се каже. Но да, повечето хора смятат, че ако направиш нещо такова, отиваш в ада, и според мен по-добре да държиме тази вяра. Защото мисля, че страхът от вяра от ада доста пъти е спирал хората да правят доста глупави неща. Аз съм на същото мнение по тази причина. Какво се опитвам да кажа с всичко това? Вярата е нещото, което побеждава вината. Страхът от Бога. Какво означава страхът от Бога? Със сигурност не, аз така съм го разбрала, нали, по мой опит. Не е наистина да те е страх от Него, обратното. Колкото повече имаш страх от Бога, толкова по-не те е страх. Мисля, че означава, осъзнавайки силата му и слагайки го като приоритет. За мой лични случаи, примерно аз съм свръхзаета и доста пъти
ако запиша си от графика ми, няма да мога да намирам никакво време за Бог. Винаги ще има някаква задача. Но да го поставя като приоритет означава да го сложа преди моите задачи. И започнах да правя това отново по свръхнепрактичен начин. Ако някой нормален човек ме види, сигурно ще си каже, тази е безотговорна. Но обратното, аз правех моята най-важна отговорност. Това е. Това в действителност е страх от Бога. И след това по някакъв начин или получавах допълнително време, или нещата ми се случваха по-лесно, отколкото си мислех, че ще се случат. А когато не го приоритизирах, нещата ми отнемаха повече време, отколкото си мислех, че ще ми отнемат. Та започнах да правя това и наистина видях резултатите. И все още е доста трудно. Примерно, има доста апликации, които имат срокове. И в такъв момент да поставиш Бог на първо място е доста трудно. Но го правя по вече доста по-спокоен начин. И другото нещо, страхът, безпокойството и вината са свързани с контрол. Страхът от Бог означава ти да му дадеш контрола. Отново, примера с Юда. Даже, може би така, трябва да озаглавя видеото. Историята за Юда Искариотски. Да. Той, ако направите повече разследвания, той винаги имаше идеята, че Исус ще спаси народа си. Че той ще започне война и така израелтяните ще са свободни от римляните, понеже тогава са били под властта на римляните. И Юда доста искаше това и фарисеите мислят, че имаха подобна идея. Отново, нашата идея за как нещата трябва да станат, вместо да си подчиним на как Исус иска нещата да стават. И кога беше предаден Исус? След като The Last Supper, т.е. тайната вечеря, или не знам как се превежда, бяха седнали на маса и Исус казваше как той ще бъде убит. При което след това се обърна към Юда и каза, каквото имаш да правиш, го прави по-бързо. Защо Исус знаеше, че след този разговор той ще бъде предаден? Защото напълно срина очакванията на Юда. Каза, аз няма да се бия, аз няма да направя това, което вие очаквате да направя. Аз няма да съм царят, който като Давид ще тръгне с война и ще ви вземе земята и ще ви даде земята и ораза всеки. Аз съм този, който действително ще се предаде и ще умре. И това е начинът ми да спася Израел. Това тотално срина Юда. И затова Юда предаде Исус. За Петър казах, че според мен мисля, че беше предал Исус, защото беше притиснат от неговите сънародници. Нали, те всички го мразеха и него го хвана срам. Или поне така мисля. Може би не съм се достатъчно задълбочила за историята, понеже ми звучи доста повърхностно. Сега като го казвам на глас, ти да си толкова време с някой просто да те хване срам. Но не мисля, че Петър някога напълно е оставил Исус. Може би се отрекал на него устно. Но вътре в себе си той беше този, който знаеше, че Исус е Господ. И скочи от лодката заради него. Докато не виждаме Юда да бил чак така. Не знам, може би Юда в действителност не е имал вяра на първо място. Никога не е признавал, че Исус има силата, която има на първо място. Мисълта ми със всичкото това е, че начинът да се победи свръхстраха, самоубийството. Като аз мисля, че самоубийство е доста силна дума, но много пъти хора, които не са чак до такава степен зле, не са в този в екстремния край, според мен па имат самосаботиране. Много ми е трудно да превеждам думички директно, но се опитвам.
Тоест, някой път наистина си саботираш прогреса. Нещо ти е толкова лесно да го направиш, толкова е лесно да успееш и ти пак ще се провалиш по някаква безумна причина. Може би е дух на провал, но според мен това е саботиране и саботажа става от вина. Вината става от не страх от Бог, което идва от недоверие и контрол. Това е като една веришка, която съм забелязала. И се надявам да помогна на хората, като я разкрия. Да. Начинът да се победи е наистина доверие в Бог, което казах, че много ми харесва да говоря за доверието в Бог. Наистина мисля, че е разрешението на всичките ни проблеми по различен начин. Доверие на Бог, разчитане на Него, не на себе си. Той да е на първо място. Отричане от контрол. И винаги очакване на най-доброто. Не мисля, че очакванията на Петър наистина са били да спаси страната, но Исус имаше нещо доста по-голямо. Той искаше да спаси и тях, и езичниците, което е нещо, което дори не е могло да бъде в главата му, сигурно. Нито пък мисля, че преживяваните, които Петър е имал и чудесата, които накрая той е вършил, т.е. Бог е вършил чрез него, някога са могли да бъдат в главата му. Да, очаквайте най-доброто. Като нямам предвид, направете си някаква фантазия, очаквайте да я видите. Имам предвид каквото и да се вижда в момента, постави Бог на първо място. Успокой се, че си с Него. Успокой се. И след това гледай. И предай твоя план. Мисля, че това е огромно нещо и е доста трудно. Може би трябва да направя отделно видео на тема съизволяване. Това на мен би ми било доста трудна тема. На мен все още ми е трудно, но идеята е ти си смирен, което означава, че не е моя план, а Божия план. За това ти е смирението. Не аз разбирам нещата, той разбира нещата. И това може би ще го повтарям доста пъти в видеята ми, понеже виждам как това толкова пъти наистина ме води до най-доброто. Да, това е това видео. Мисля, че следващото ми видео е 7-то видео. Да, бъдете благословени.